Аха. Пред микрофона съм. Хвана съм листовете, гледам един стар текст. Моля малко за внимание. Започвам без никакво колебание да настройвам цялото ваше съзнание на нашата чистота. Пловдив, скил и компания, едни от малкото качествени неща в тази страна. Не знам това на вас всичките как ви звучи, но да ви кажа, слабо ме интересува, защото думите ми не са лъжи, а са истини, които на някого ще не им се слушат. От вас е тяхен проблем, ако искат душите си да запушат. Не ме интересува какво за мен ще каже, но преди да говори да помисли дали ще може да докаже, или по-добре още в началото да се откаже, защото тежката рима ще го настигне и ще го смаже. Не ме интересува мнението на някой си, който все още си мечтае и лети и сънува, и който според мен даже полетува. Нещо, което трудно се лекува и което е точно тази заблуда, която ни заобикаля. Но както казах, това не ме интересува и плановите ми за напред не може да проваля. Да, ще го повторя пак. Плановите ми за напред не може да проваля. Не ме интересуват тези, които нямат свои идеи да рискуват, тези, които продължават чужди неща да се летуват, тези същи, които завиждат за това или онова и зад гърба ми говорят лъжа след лъжа. Не ме интересува кое е модерно в момента и кое си купува, кое критиците харесват и кое според тях ще не струва. Ние правим тази музика по наши правила, а който е против това, да му еба майката. Аз да му еба майката, Пловдив школа. Не можеш да не изтъпите на малкия пръст, това е истината гола. Скила представя града, не дай да гледаш лошо, да не те еба. А пък аз съм гъбата и мен въобще не ме бе. Тъпи неща си смутаня, какво ще каже? Брат ми, богати или бедни, ние сме си рапари. И колкото и да ни дете вярваме, а такива сме родени. Шеста година. Студиото на къвата. We'll be right back.